Нищо няма да кажа. Хип-хоп артист. На всеки ъгъл имам мой плакат. Всеки мандат имам депутат. Започва кариерата си в музикален формат. 21 от град Варна. До всички софиянци, това е пиперка. Не е чушка, а е пипер. Да съзнай. Днес Атанас Колев е студент по медицина. Имате крива матка? Обадете ми се. И го срещаме в неговият естествен хабитат. Хромозомите на нашите така са се заплели, че са създали симпатия. Аз по се е красиво момче сега, да, естествено. Не съм човек на многото приятели, многото компании. Не обичам да просто да плямпам, защото да кажа не. Аз съм такъв, няма да се променя заради играта, няма да стана по-приказлив, по-отворен, няма да съм друг. Това съм аз. Хора, които харесват такива тихи герои, нали ще се изкефят на него. Вече ми върви приказката около някои конкретни хора. Светата Троица дискутира пак. Светата Троица остава силно до края. Той е като някаква ленива пантера такава, която лафи си хилите такова, но дойде ли момента? Като не знаеш да кажеш, извинявай, няма да едеш от храната, разбрали? Човека на народа каза това, всички си мислят, но не смеят да го кажат. Що стоя на дивана до Стефан и папи? Що ти стоиш до Божана и Лора? Що те си ти най-близки с два? Знаеш кое ми хареса нещо? Че ми се озъби върху. Ако бяхме навънка, ще я ти натикам зъбите толкова дълбоко, че щеш да ги миш през газъб. When we came home. Много се гордея с теб. Цялото училище се гордея с теб. Най-добрият ученик е Наско. Всеки родител би бил горд да има син като теб. Вау, финал, че мамо, виж ма, аз успях.